Константин Пашкулев отново с хубава новина пред камерата на Топ-преса.com. Коце, нещо се случва с своята пиеса? Да, наистина. Една много хубава, макар и малка все още за мен новина, но много приятна. Това, че моята пиеса "Самотни полета" е включена в националния конкурс на Театър София, Софийския театър София, за конкурс за нова българска драматургия. Включените пиеси са 68, моята под 28 номер, и което за мен е наистина едно признание. Признание, защото тази пиеса написах с много любов и с много тръпка и е посветена на великата българска актриса и моя приятелка Леда Тасева, която всъщност е интересното, че последните си 15 години от своята творческа кариера, преди да си отиде от този свят на 4 юли 1989 година, игра точно в този театър София. Няма нищо случайно. Няма нищо случайно, дано аз не вярвам на успех. Но факта, че пиесата ми е включена в конкурса, все пак доказва до някъде моите първоначални драматургически опити, тъй като знаеш, че аз отскоро се занимавам с проза и с драматургия. Това ли е първото ви участие в някакъв конкурс изобщо на пиесата? Това е първото ми признание в конкурс. Още преди 7 години, когато написах първата си пиеса "Парламентарни уроци", аз я изпратих по имейл в Благоевградския драматичен театър Никола Вапцаров. След това се свързах с драматуршката, не си спомням нейното име. Тя каза, че е приета и каза, че ще ми се обадят. Да, но не. Какво означава това? Това означава пълен непокизъм на българските театри към новата българска драматургия. Чакай, Коце. Значи, първо казваш, не вярвам в успеха на пиесата. Сега коментираме поведение странно, наистина според мен скандално на Благоевградския театър. Какво се случва в българския театър, Коце? Точно това искам да кажа. Искам да кажа, че българските театри като институции нямат установени критерии. Тоест, какво означава това? Тази моя пиеса е включена в конкурс. Аз кандидатствам в Благоевград с една пиеса, в която няма обявен конкурс. Но, къде са оторизираните органи? Къде са на журито? Къде е драматургическия колектив на театъра, които дори да не ти се обадят, или да ти се обадят и да кажат "не струва" или "струва"? Българските театри като институции страдат от липса точно на такива комитети, или както имаше на времето, или на такива драматургични колеги, състави, които да излязат с някаква оценка, независимо положителна или отрицателна. Както аз написах рецензия за твоя роман. То трябва да има такива институции, които да бъдат на заплата там. И когато зачеркнат една пиеса, поне да излязат с някакви мотиви. Да кажат "не струва фабулата", много е разводнена, образите са слаби, не са така картинни, или пък, примерно, ретардацията т.е. липсва, или пък въобще е много разводнена ретардацията, да излязат с някакви критерии, защото от 17 години, 27 години, българската култура реве, че има липса на нова българска драматургия. И те поставят стари и познати пиеси. Благоевградския театър сигурно за цялото си съществуване, сигурно за 20 път поставя "Женско царство" от Стеля Костов. Извинявай, но това е пиеса, която съм гледал поне 8 пъти, 9, не само Благоевградския театър. Това са пиеси, които ги има в YouTube. Човек може да си ги пусне. Трябва нова българска драматургия. Но нито обявяват критерии, нито обявяват конкурси. Случайно попаднах на театър София и се надявам този конкурс да бъде малко по-реален и обективен. Защото в края на краищата, дори преди една година, случайно се видях на един плаж с Милена Копралева, актрисата в Благоевградския театър, и дадох последната ми пиеса, която дори още не беше завършена, "Съседки". Ще я предам в театъра. Да, очаквай обаждане, никакво обаждане. Това се казва непокизъм от страна на ръководителите на българските институции. Според мен дори... Всички реват и Благоевградски театър реве, няма пари, съкращават това, вътрешни войни, кой ще бъде новия директор и така нататък. Какво променя новия директор? Това прилича не е толкова непокизъм, колкото непрофесионализъм.
Може би, но всичко е свързано и с пари. Ще кажа и откъде идва и тази незаинтересованост от страна на институциите, театралните, като ръководство на театрите. Ами това, че за разлика от лириката и белетристиката, които се издават и които едно издателство ще ти издаде и примерно ще даде някакъв пилотен тираж да си ползваш и някакъв хонорар, но ти след това няма да можеш да провериш какъв е тиража, колко са продали и така нататък. При театъра това е съвсем много по-различно. Ако ти поставят пиесата, там има пълен отчет на брой представления, на брой продадени билети и ти съответно си получаваш съответния процент от всяко изиграно представление. Ето това е. Те не искат да плащат. А на кого ще плащат, като изиграят Женско царство? На Стеля Костов или неговите наследници, които ги няма? На кого ще платят, като изиграят Хъшове? На Иван Вазов или на неговите наследници, които са размити във времето? Ето това е проблема. Не се страхуваш да го кажеш прав текст, май? Не, разбира се, не се страхувам. Просто поставят се пиеси при постановката, на които те да спестят от хонорарите за автора. Усещам, че театърът ти е болна тема и доколкото си спомням, сме коментирали в наши разговори, че дори си мечтал като малък да станеш актьор. Да, наистина от дете мечтах да стана актьор. Даже с моите съседи и с братовчери от блоковете ние не си играехме като децата на народна топка, на апаши стражали, на голеници и така нататък, а си играехме на театър. В къщи между спалнята и хола и майка ми беше направила едни завеси, които аз веднага моето детско въображение си ги реши като завесена сцена. Вътре правихме с маси, с столове, с завивки, декори и играехме на театър. И когато се запознах след Тасева по време на моята казарма в София и споделих това, даже бях си подготвил монолози и стихотворения за кандидатстване, тя ме изслуша и ми каза: ти няма да имаш никакъв проблем в Витис, тогава беше Витис, а не надвис, но не ти препоръчвам, защото актьорската професия е номадска, чергарска и гладна и изобщо неблагодарна професия. Защото хората и зрителите виждат само продукта, който е изнесен на сцена или филма, но докато се стигне до там, актьора минава през страшно много перипетии, страшно много себеудавяне, себеубиване и е страшно. Но въпреки това съм много щастлив, че преди 12 години, по моя идея, успяхме да възстановим самодейния театър в Гоце Делчев, за съжаление само с една постановка, с актрисата от Благоевградския театър Бистра Тупарова, която беше и режисьор, и голямата българска самодейна актриса Лили Герова. Направихме една постановка "Живота, това са две жени", една велика пиеса на големия драматург Стефан Цанев. Изиграхме само няколко представления, но до тук. Коци, има ли предимства драмата пред другите два литературни рода, прозата и поезията, според теб? Според мен има, и то са чисто свързани не само комерциално, но и практически. Изобщо и трите литературни рода, основната цел епос, лирика и драма, това е посланията. Всеки един си носи своето послание, независимо от формата, мерена, немерена реч или диалог и монолог, както е драматургията. Но днес кой чете? Никой. Значи днес първо не се купуват книги, а дори да се купят, то е за някакво превъплъщение пред хората, да си сложат в библиотеката, да си сложат в секциите и да кажат: виж какви книги имам, да се сложат дебелите книги отстрани, да пише Иван Вазов или този или ози. Просто не се четат. Тук е предимството на интернет за това, че понеже децата въобще не четат, но пък четат интернет. И гледам много мои ученици и много млади деца слагат, постват стихове и така нататък. Това е предимството на интернета. Значи лириката ще се наложи в интернет. Но в печатно издание вече почти никой не отваря. Скоро се видях с един познат случайно на маса, той е вече така олегнал мъж към 40, но няма компютър вкъщи, и казват да ти споделя нещо. Наскоро дъщеря ми преди месец вика: тате, аз започвам да отивам в библиотеката, отивам да чета. И аз толкова се зарадвах: ето ти 2 лева повече, ето ти 5 лева повече. Срещам, вика, след месец една библиотекарка, вика: дъщеря ти стана нещо ваш редовен читател. Тя идва за компютрите.
Така че просто не се чете. Докато посланието на драматургията може да стигне само чрез постановка. Театрална постановка. Младите ги мързи да четат, но младите могат да отидат да гледат. Защото посланията, написани на лист е едно и никой няма да му обърне внимание, но чути на сцена, чрез цялата симбиоза, целият ефект от игра, от осветление, от музикално оформление, сценично оформление, тогава стига до публиката. И още нещо ще кажа, не знам дали го знаят зрителите, въобще даже в България, не само на топ преса. На времето Вазов, знаете, е написал от всичките му произведения, две са култови. Това е романа Под игото и това е повестта на Емилия Недраги, които се изучават и в средния, и в горния курс. След време той е осъзнал, че това не е достатъчно. Той е осъзнал силата и магията на театъра и сам драматизира тези две свои произведения. Ако човек погледне малко по-късните томове на 22 томовите произведения, събрани на Иван Вазов, ще види драмата Под игото, както и драмата Хъшове, която всъщност е драматизация на повестта на Емилия Недраги. Коце, вместо финално послание, аз ще ти предложа, да съгласиш, все пак за тези наши зрители и читатели, които не са успели да четат по-наши стари материали, свързани с тебе и пиеста "Самотни полета", пожелавайки и успех на конкурса в София, да презентираме "Самотни полета" в този наш разговор. Това е пиеса камерна за 3 души. Главната героиня е една пенсионирана актриса, разбира се, слагам скоби, прототип е Леда Тасева, но прототип не означава, че това е нейният живот. Просто тя е послужила като основа за изграждане на този образ. Тази пенсионирана актриса, която от години не се е появявала след идването на демокрацията, нито на сцена, нито пред камера за филм и така нататък, решава да посети един малък град. Случайно вижда един младеж, който я преследва до хотела, в който тя сяда сама вън на кафето и я заговаря. Тя първоначално се дръпва така очудена, но в разговора става въпрос, че той е журналист, не толкова млад, но който тя му е любима актриса и той я помни от преди години в нейните филми, постановки и така нататък. И на нея става много приятно, завързват разговор, обаче след което влиза една жена, която я познава. Той разбира, че тази жена е от този град, но тръгва, защото му се обажда неговата шефка на местна медия. При разговора с тази жена се оказва, че тя е нейна съученичка и че всъщност тази актриса е от този град, но тя отдавна се е скрила в друга черупка. После, когато се връща този младеж, се оказва, че наистина всъщност това е нейн племенник, защото неговата майка е сестра на актрисата и тя на времето е взела голямата любов на актрисата, който после се оказва баща на него. Коце, топ преса пожелава от сърце успех и вярва в успеха на "Самотни полета". Силно се надявам следващото ни интервю и се моля да бъде повода успеха на "Самотни полета" на настоящия конкурс. Амин! Много поздрави и на всички зрители на Топ Преса и да стискат палци. Благодарим.